се спря. Отидох да търся снимки, да може да го направя пак. И ще се върна, когато наново направя всичкото и двете видеа, просто после ще ги събера. Добре, хора, тяхно читането ги чита, значи стана да го направите много бързо. Основно матрасника пушим очи. Така, сега трябва да намеря ядене или моркови и такива неща. Добре, ядене го намерихме. Така, сега трябва да се направи ядене за мен. Както обещах, ще остана и да може да отворя оня такова цирк, да ви го покажа. Имаме, предполагам, всичко, което ни трябва. Да. През деня ще го направя всичкото, за да може да ви е по-интересно и повече да се вижда. Сега ще се напомня, да не съм гладна. Добре. Сега е ред на любимата ми част. Взимам двете бандажки. Хоп. И хоп. Сега той ще се справи. Разбрах, искаш още ядене. Защото си нахалим, нято го изпеча. Изпека. Предполагам, че бестито ми ще го види първо видеото. Сега ще дам ядене. Yes! Стана. Не, падна. Сега ще се спавна към ягодняри. Не, сега се спавнаха. Аз ви казах. Не. Трябва да спам. Тежко подуши, сега ще тръгна. Не гони нас, тръгваме при нас. Ето пора. Yes. Бързо, хора, бързо. Трябва да се прибера колкото се може по-бързо. Yes, значи машинката, деца. Ням. И ето така се спасява.
Сега ще ви да покажа какво се случва след като го отворя това. Между другото, анимацията беше интересна малко. Сега мисля да събера малко метал от това, защото ще ми трябва едно метал. 6 метал ми трябва. Имам нуждата от 6 метал. То още метал. Сега 2 метал имаме. 4 метал и още 2 метал ми трябва. Добре, 6 метал. Не, това не е метал. Все пак ще го взема. Ето този цирк. Ще го отворя с вас. Ако не ми се спре видеото ди. Добре, се връщам в огъня. Така. Тук сме. Да. Нека да отидем да видим там да пишем. Те съм да трябва и там някъде, защото там трябва. Да, е тук. Да видим какво стана след битката. Златен чест, хора. Айде, хора, малей. Пъти късметлигите. Се не мога да си го взема всичкото отгоре. Пати късмета дети имам. Извинете. Не. Обърках думите. Трябва ми са 5 дърва. Ама ще взема 6. Едно от тях ще взема. Огина. Моето бести не знам дали първа ще го види това видео, но не знам, не вярвам първа да го види. Но може и тя да ми е първият човек, който ще го види. Между другото сме били взели повече. Какво смятаме толкова? Не знам. Така, на следващия ден ще продължа видеото и ще отида там на това място. Направо там ще го продължа. За да може да спуса кратия, тъй като това видео, ако още 2 минути снимам, ще стане 20 минутно видео. И бести, ако си първият човек, който го гледа това видео, много ти благодаря, човек. Със сигурност ще пиша по Viber, че съм го пуснала. Заредих се до края и да не съм гладна като отида. След те първа стана нощ. Като стане ден, ще отида на съответното място и така. Оттам ще почна. Ще продължа за снимането. Ето го място, 25 секунди остават. Ето го мястото. И тук трябва 3 билета и това се отваря. Да. Като стане ден, ще се върна. След 10 секунди демек. Окей, върна се. Така, правя тази игра и пак се връщам. Извинявам се, че толкова много пъти го спирам и ще трябва да се връщам, но трябва да се кръщавам видеото. Направи го. Правя това и се връщам. Направи го последната секунда. И това най-трудното и се връщам. Добре, този път го направих много бързо. Окей. Така. Животам да пусна това. Ето, вижте, че знам пътя, бе. Тук. Не съм. И тук трябва да има вълк, в принцип. Да. Вижте как знам. Накрая ще има алфа. Не ми харесва как ми бъгва. Защото като ми бъгва означава, че ще ме изгони.
алфата ще ми свали много кръв, между другото. И тук някъде трябва да е. Къде? Къде си, бе? Странно. Трябваше да има алфа. Това е много готино нещо, защото то ти дава кръв. Когато нямаш кръв, то се зарежда и ти дава от това кръв. Добре, хора. Благодаря, че гледахте до края, че ме търпяхте с всички мои щроти и така нататък. И това беше от мен. Лайкнете видеото, ако желаете, и ако ви е харесало, напишете коментар нещо друго, ако не знаете и не разбирате, да ви го обясня, или някоя друга игра да я играя, която е в Roblox, може и просто някаква игра, която ви харесва. Абонирайте за канала ми, за да може да получавате съобщения, когато има нови игри. И това беше от мен. Чао!